Здравейте, приятели! Днес искам да ви демонстрирам една бърза тренировка с цел изгаряне на много калории. Тази тренировка е подходяща навсякъде, може на открито, може в домашни условия, може в фитнеса. Вие си преценяте. Имаме 3 упражнения, които трябва да ги изпълняваме едно след друго без почивка за 30 секунди. След това почиваме 1 минута, това е един кръг и така трябва да направим 5 кръга. Няма да заснемам всичко, но ще заснема първия кръг, за да видите какво се случва. Започваме с качване на въже. 30 секунди, колегата ще даде старт. Сега без почивка започваме 30 секунди бърпите. И последно планински катерач. 30 секунди. Много е важно дишането и всичко да се изпълнява с добра техника. Почиваме 1 минута и така още 4 кръга. Това е от мене за сега. Ако ви е харесало, ударете един лайк, абонирайте се за канала. За идеи за нови видеа, долу в коментарите и до другия път. Чао!